подготовката на Павел Заславски. Аз съм Ваня Кладинска и му помогнах за реализацията на тази изложба. Като мен е фотограф Павел Заславски, това е Иван Горанов, така един от най-добрите ми експерти по фотография, преподавател на Националната художествена академия. Искам първо да ви кажа няколко думи за самия Павел и защо всъщност той успя да му убеди, че тази изложба наистина се заслужава да бъде показана в България и на вас като публика, която е претенциозна и висока публика. Първо, защото той е един човек, който държи на общо човешките ценности. И като човек, представител на поколението на 21 век, самия той е от това технологично поколение, ни показва, че всъщност това поколение има отношение към вярата. Той ми поставя въпроси от какво пространство в нашата общественост заема именно вярата. Това е едно много голямо пространство. Мога да кажа, че вярата живее в всеки един от нас и че тя ни е необходима така, както храната, както водата и всичко това, което казват техните работи. Другите въпроси, които наистина живеят в техните работи, които ни карат да се вълнуваме и да мислим, това е въпроса за религиозната толерантност. Това за правото наистина на всеки човек да реши да се определи към някаква религия, какво да вярва и какво да не вярва, защото неговата изложба поставя въпроса за вярата много отвъд понятието религия. Тоест, какво вярваме и какво не, това всеки един от нас решава. А с постановката, която той ни дава и на която стъпва всъщност показвайки ни тези работи, той така ни ориентира към свободата на мислене и на правото на избор и към начина на един живот, който всъщност ти дава правото да се самоопределяш, но той представя и другите да имат това право да живеят по този начин. Другото, което ми харесва при Павел е нестандартният поглед в тази тема. Тоест, ако той е един професионален фотограф, вероятно ще използва много професионални трикове, които в един момент ще проличат малко и много. Но тук има едно специфично око, което улавя едни много фини човешки душевни състояния. И неща, които са продиктувани, така да се каже, цената при много направа. Неговата душевност позира във всяка една от тези работи. Всичко това той прави с душа и сърце, за което искам да му благодаря, тъй като той все пак в един много хубав момент, ако има тази своя изложба. На български вяра е женски род, но вярата е обща за всички. Не точно само за жените. И да му благодаря още веднъж. Искам да дам думата сега на Иван Горанов, да ни каже нещо по-специфични неща. Добър вечер на всички. Днес Ваня ме покани да разгледам фотографиите на Павел и аз бях изключително приятно изненадан от факта, че отдавна не бях виждал толкова искрени и чисти фотографии, постигнати по един много истински и, така да се каже, обикновен начин, но обикновен в добрия смисъл на дума. Това, което каза Ваня преди малко, че съвременните младежи, които много усилено използват техниката на фотографията, участват в всякакви конкурси, те използват изключително много технически ефекти, вълнуват се прекалено много от самата техника, продължават да обработват изображенията в всякакви всевъзможни програми за обработка на изображението. И аз лично, виждайки тези творби, изключително много се зарадвах, че при него отсъства този момент. Дали това, защото той не е професионален фотограф, вероятно има също значение, но при всички случаи неговите работи печелят страшно много. Именно от това, че той ползва така наречения стандартен метод за правене на фотография, именно 50 мм обектив. С този обектив, който всъщност през него, с фотоапарата, фотографа или човека зад камерата, той вижда изображението по същия начин, както ги виждаме и с нашето. Тоест това е така наречения нормален обектив.
всички тези фотографии, по-голямата част, са правени с такъв обектив. Павел, който сподели с мен, че пътува много дете, е набелязал много дълбоко в тези вътрешни сложни отношения и самата личност на хората, сред различни, разбира се, религии. И много по-добре от художник или професионален фотограф, който отива на определено място за определен период, с определена задача и цел, свършва я и се прибира и отива на друго място с коренно различна цел и задача. Да работи вероятно по неща, които са поставени като задача. Тук при него това, което е много важно, е, че този уловен момент в тези така сакрални лични моменти, билото сватбени процеси, религиозни фестивали, и дори ежедневни най-обикновени действия, като например обяд на обикновени хора върху много античен гроб. Тези изображения те носят една много силна искреност, която в никакъв случай не може да бъде усетена от едни фотографии, които са правени на един друг принцип. Тук няма никакво значение дали се използва дигитална фотография или филмовата фотография. Павел използва техниката на фотографията абсолютно професионално, както би използвал добър фотограф, би използвал и класическата камера по същия начин. И истината е, че едно изкуство, ако то не бъде искрено, ако то не е, авторът не е отдал наистина времето си и не се е задълбочил наистина в проблемите, които се поставят, то никога не може да бъде въздействащо и тези фотографии нямаше да бъдат така чисти и въздействащи, ако това не беше постигнато по този начин, по който го е направил той. Това мога да кажа и се радвам изключително, че това е една поредна инициатива фотографска на Гьоте институт, където червената къща, малко така смесим усилията в случая. Гьоте институт, извинявам се. И наистина много голямо значение е да се продължават традицията, да се правят такива изложби. Честито! Господин Павел, иска да каже някакво друго. So first of all, it's a pleasure to be here. Thank you very much for having me here. It's a pleasure to be in Bulgaria and open this exhibition, which is the first exhibition for me. And as you could have seen or could have read, I'm not a professional photographer. This is not my main business, and that's why I can allow myself to show what I think and to show what I feel like. And this is what you see on these walls. I think this is what Ivan has mentioned. I'm not bounded by the things I have to. I just do what I like, and I hope that you like what I like, or I hope you are able to see things that I was able to see through my eyes or in my capturing my lens. It's a pleasure to be here in Bulgaria. It's a very good opportunity for me, and at this opportunity I would also like to thank a few people that made this possible and made this happen. So first of all, I'd like to thank the Red House and the Red House staff. Tony, thank you very much. I would like to thank you, Maya, for organizing this and for the support of the Goethe Institute. And there are a few more people here that I definitely owe them a big thank you. So this would be able. I would be able to do this without the help of René, my very good friend.